Струва ли ти се, че прекарваш твърде много време в повтарящи се задачи в офиса? Ето няколко AI инструмента, които могат да ти върнат часовете, загубени в ръчно въвеждане на данни, досадни имейли и срещи без край. Първо, автоматизация на имейли и отговори. Вместо да пишеш едни и същи съобщения всеки ден, можеш да използваш AI инструменти като ChatGPT или ботове в Gmail, които анализират входящите писма и предлагат автоматични отговори. Представи си колко време ще спестиш, ако AI обработва рутинните ти имейли вместо теб. Второ, управление на срещи и записки. Инструменти като Otter от AI или Fireflies автоматично транскрибират и обобщават срещите ти. Това означава, че не само няма да се налага да водиш бележки, но и ще можеш да получаваш кратки резюмета, вместо да изгубиш часове в препрочитане на записите. Трето, автоматизация на административни задачи. AI платформи като Make.com или Zapier свързват различни приложения и изпълняват действия автоматично. Например, можеш да настроиш автоматично генериране на отчети, изпращане на фактури или дори публикуване на съдържание в социалните мрежи без ръчна намеса. Ако съчетаеш тези AI решения, можеш да си върнеш поне няколко часа седмично и най-хубавото, те работят без почивка, за да можеш ти да се фокусираш върху по-важните задачи.